Не бе, той е измислено, ама никой не го спазва. Не се спазва, защото никой не е описал няма, какво се случва, ако не се няма спазва. Няма кой да го следи това нещо. Сега четах заглавие днес, прокуратурата искала да започне проверка как се спазват мерките в България. Бе, те от един месец... Следварително не се случват да, тия работи. Те от един месец си е така, бе. Как ще ги разпределиш по този начин в Б-сектор или в Г-сектор? Е, как се ги спи в Дания? Абе, Дания са го направили, ма тук, след като ти пускаш 2000 души... Да, бе, явка, ма ти като пускаш 2000 души, кой ще ги контролира къде ще седнат? На първия мач се отгоре, как бяха, бе, горе, перфектни бяха. Б-сектор Солодогорец беше перфектен. Така е. После видяха, че всички могат, айде да виждам. Не пускаш хора там, където няма седалки. Това е. Не, не, точно това е. Не, те при тях според мен не са махнати, ми са маркирани седалки, така да не мога да се седи. Да, бе, ти тук мога да ги маркираш. Въпрос е да има необходимия брой на тези хора. Абе, искаш ли да следят? Можеш. А, така. И не е толкова голям брой. Защото иначе ЦСКА трепери вчера цял ден. Един от футболистите е с положителен тест. Идват и новината за Григор Димитров вечерта. И цял България изтръпва, защото лицето на България пред света, от гледна точка на спорта, е първият позитивен в тениса. Виждаме сега какви мерки се взеха. Част от изказването на министъра на здравеопазването сме публикували в тази графика, която имаме. Ние планирахме в началото за 500 до 1000 души на мач, колкото за живинка. Да има, както се казва, за начало, да видим как тръгва. Да видим, ще се спазват ли мерките, да не е съвсем без публика. Бе, да ти кажа, ние и четиримата май за различни неща апелирахме. Да. Често казвам... Разбойники бяха по-скоро да няма. Аз бях против. Аз бях против да има публика. Няма кола. И сега съм против. Аз бях за да има публика в момента, в който се определят строги мерки. А също. Признавам. Разпредели се как точно да бъдат спазвани и да има ясно оповестено какво се случва, ако не така, се тъй като спазват. Съм българин, само на тая земя съм живял и знам какъв е менталитета на българин, аз затова бях против, защото бях убеден, че не може да стане това нещо тук. Абсолютно сигурен. И днеска здравният инспектор Кунчев казва... И аз не виждам защо, но бях сигурен, че няма да стане. Здравният инспектор казва Кунчев, не се спазваха мерките на Левски ЦСКА и ще видите след 10 дни резултатите, да мех чакаме заразени. А напрете го да се спазвате. Цяла седмица кой да го направи? Оповестиха как има камери нови на стадиона, където могат да идентифицират всеки един нарушител, както и да се скрие. Не можаха да наемат достатъчно стюарди, за да... Сега имат, ще гледат кадрите и ще видят кой е нарушил. Добре. Хубаво. Да. Ние попитахме нашите зрители дали одобряват новите мерки, които се взеха. Интересно ще е резултатите от тази да анкета какви са. Ма ги питаме, спазвахте ли ги на стадиона? Да, тогава вече. Защото видях във Фейсбук днеска страница, че очакват от нас да възроптаем. По-скоро такива бяха очакванията срещу мерките. Кое? Срещу това, че пак има ограничения с йоите. Съжалявам, ние давахме всичко от себе си да върнем хората по стадионите, но не се спазват мерките. Ние не можем вчера това кажем било. Отново казвам, част от мерките са да имаш ясен план как да ги налагаш тези мерки. Ако само кажеш нещо, абе това е като възпитанието на децата. Не можеш ти само да казваш нещо, а пък то като не се изпълнява, да няма контрамерки. Само да кажа, че по закон... Нали за това ме разбираш, то казах, че живеем в България и бях сигурен, че само да кажа, че по стадион, по закон на стадионите в България не бива да се пуши. Да. Има си прият закон. Не, така е, бива, така не е. Бива и да се псува. За псуването не съм сигурен дали не го промених. Но за цигарите и съм сигурен, че не може. Аз си признавам, че си пуша на всеки мач. Аз си признавам, че за първи път го чувам това. Кое? За цигарите, че на открито пространство не може да се пуши. Не бе на стадион. Не на открито, на стадион. За първи път го чувам. Само ти казвам, че в Америка, преди 3 години бяха в Калифорния и в Нью-Йорк, на двата бряга на Америка. Там, като ти казват не се пуши, не се пуши. Защото ти махат главата. И на плажа има ивица в Централ Парк в Нью-Йорк, не се пуши. Ма не може, мина минум да се скрия от некое дърво да пробвам, сума ти часове бяхме. На стадиона на Шалке в Гелзенкирхен, на мач на национални отбори. И така гледам, вик, те хората увлечени в мача, викам, беше си запалил една цигара в момента, който запалих. Един така ми изгледа до мен. Че направо я хвърлих, я стъпках, да ходих, тичах на почивката в това. Забранено е, да. Така че то си ги има забраните, бе. Ние сме си като... Ама не се спазваме, ги спазваме. Не, това говорим. Не ги спазваме, защото никой не те принуди да ги спазваш, бе. Това е врата в полето да сложиш. Така, днес питахме между ви нещо. Кметицата госпожа Фандъкова каза нещо много хубаво за тия глоби. Да има глоби, да. Но да бъдат такива, че хората да си знаят, че ма глобът, че ми дръпнат от хляба. Не, ти кажат 5000 лева, като знаеш, че няма да ги даде никога. Глобата трябва да е като седна да те пернат през ръката. За това ще те позаболи малко. Гледайте допълнително видео съдържание от предварята онлайн само на сайта maxsport.life.